Господин посланник, благодаря ви, че сте тук. Имате думата. Благодаря ви много. Искам да ви... ще отнема много време. Искам да ви благодаря за поканата, която получихме от посолството. Второ, да ви поздравя за този сайт, който изглежда много, много интересен и много... много интересен, защото това е нещо като work in progress. Нали? Това трябва лека по лека да се попълни и всичките хора, които имат доказателства, снимки и така, истории да разкажат, да ги пуснат в сайта. И това е нещо абсолютно невероятно важно. Също, естествено, и малко съм... Не, съвсем малко съм разочарован от факта, че вашия свят за сега няма вестия на френски език. Не казвам го само защото аз съм французин и съм човека, който защитава моя език, моя личен език, но също защото мисля, че липсва в моята страна и в страните на Европейския съюз, където се учи френски, където се говори френски или не, но липсва много знание и наука на тази история и на това минало, комунистическо минало. Ние не сме били жертви на този режим. И за това понякога имаме един поглед към този режим, като че ли е нещо смешно. Нали, всичките символи на този режим ги използваме на мъговете, на чашки, на не знам какво, на тишерти. А естествено никога в Западна Европа не би използвало, примерно, един тишерт с един портрет на Хитлер или на Мусолини. Да имаме Байтошо или Ленин, това ни звучи малко смешничко. Мисля, че моя народ, моите съграждани имат нужда от една информация на техния език, ако възможно, за това можем да говорим след това. Защото все повече имат информации за какъв е бил тази режим, значи престъпен режим, нищо друго. Дори да е живял повече от 20-те години на нацизма, все пак този режим е един престъпник. И трябва те да имат все повече информация и тогава ще разберат повече какъв е бил този режим и какъв е риск да се шегуват на режима, а не да го разберат. Благодаря за вниманието.